Предлагам ти добро, върни, аз съм от тия. Имам сили в мен, които хищен ще да крия. Усилия полагам още да открия. Надалече го докарам и го правя без кирия. Стигнах до етап, в който без да си налея пия. Той кеф ми струва, после главата да е ефория. През стена заставам, рисувам без да се крия. Настилото си смело го преливам без фония. Смятай, докато ни докараха те улици. Улите скъпо струват и че пушат го от крушици. Нагледах се на тоните, нагледах се на кръстници. Покрай петроли минаваме с пръсти къстени. Пъстри, очи са недобър знак тук. Гъзи, не дей да ми се правиш на луд. Бържи, изчезва, че ще стана груб. Късти връзки, но те правят на шут. Искрени виждам в погледа на много заблудения. Децата на игра приемат това, че са опиянени. Пробват се в кълъпи да ги вкарат да са вплени. Под огромно напрежение и се движи кръв във вени. Не е игра и няма бъде, трябва да е ясно, че не винаги е вярно това, че се чувстваш прекрасно. Гасне ли лампата, вярвай ми, страшно е. Тъмнината бавно, безпощадно обхваща и изяждате. Жаждане, утолявам вече, просто я изпитвам, за да мога да си вярвам, щом до мене се допитвам в моменти като тоя, в които се замислям. От ситуацията плюсове извличам. Не дей да се правиш на луд. Сам реши да станеш шут. С 200 километража и 200 водка в джоба. Движи сивите улици с тези дет предлагат дрога. Самата мисъл, че да бъда в пъти по-добре мога, стресира в мен и инак те спокойната персона. В момента, в който мой в очите ме е погледнал, е разбрал, че напоследък прекалено съм натегнал. Пием да разпуснем, ала то с момент е бегал. На глупости вече тотално съм се нагледал. Изпуснат, но в никакъв случай не съм отпуснат. Напрегнат от това, че ако друсна ще ми пуснат. Реалността е гнусна, но пиянството е подвиг. Екрана ми е пръснат, на телефона работи. И още имам връзки, но повечето преплетени, че искам да ги срежа, вече се чете в лицето ми. Изобщо не е год, това че квартала е гето, бич. Не ще щади сърцето, хич. Не е крехко в мен сърцето, много трудно ще се щупи. Ма силно се надявам това да не ми се случи. Сега няма нищо ново в това да видя глад брат да мъчи. Или полицай за трева да го заключи, чупим. Представи за реалност, докато пикваме. Израснали в джунгла, навсякъде бързо свикваме. Извисени и мотивирани с малкото дето имаме. Създаваме среда, в която единно се развиваме. Предупреден бях и пас глава напред се втурих. Там бях и видях колко бързо акъл се губи. Няма нищо странно в това, че чувстваме се сега луди. Лентата с спомени подсказва, бяхме щури. Готово.